И така, Георги Марчев е вече тук при мен, заместник главен редактор на Факт Чек БГ, да не объркам името. Здравей, радвам се да те видя. Здравей, Лора. Продължаваме с нашето партньорство и днес ще оборим твърдението, информацията, че в Великобритания има завод за човешко месо. Аз като го чух това, много се озадачих, направо се ужасих. Но давам ти думата да започнем да опровергаваме тази информация, която ти ми каза преди да влезем в ефир, че е станала изключително популярна и споделяна в социалните мрежи. Да, в TikTok имаше видео, в сайтове, такива, дето не са авторитетни, беше публикувана информация, че в Великобритания, видиш ли, имало завод, който произвеждал човешко месо за продажба, за храна. В тези твърдения има определени думички, като жътвани, които не са особено, как да кажа, български. Има определени внушения, свързани с качеството на храната, изобщо в западните държави, към които е и България. И опит да се внуши как едва ли не деградира западната цивилизация до степен, в която яде човешко месо. Това е пак уклон към онази пропаганда, която не можем да ги свържим пряко, но има определени... Да се отнесе изключително много негативи към Запада. Ами последните месеци тук също сме си говорили за храната, за насекомите в храната, да. Европейските директиви, които са доста строги и всъщност въвеждат много малки такива продукти, които биха могли да имат... насекоми, то пак е скъпо, както сме го коментирали. Е, това е в същата тая категория. Храната, което е, как да кажа, храната, водата, това е свързано с здравето на хората, отново с страхове. Всичко много хубаво на тая история, обаче тя е на британския телевизионен канал Channel 4 и всъщност е абсолютна измислица и пародия. Те имат доста такива и предавания, и друг път са имали подобни шеги, включително кралицата и бяха направили коледно или новогодишно, не помня сега, обращение, което всъщност се оказа, че е генерирано през дипфейк, също сме го споменавали. Та и тук в този филм... се касае за същото. Да, който имитира документален пародия. Филм, има такъв... жанр, който имитира документалистика. Има си хора, има си разкази, има си кадри, имена, но всъщност, когато провериш, нито името на завода съществува, нито има такъв завод. Изобщо цялата история е измислица и по нищо не можем да намерим факти, че съществува. Да, гледам слайдовете, които си подготвил, както всеки път, когато ни гостуваш. И дай да ги коментираме или по-скоро да акцентираме на тях, за да обърнат внимание зрителите, защото хора, жътвани за месо, нали, думичката, да, която ти спомена, включително деца, на възгоршност на 6 години. Ами това е така елемент, който показва, че това клипче от TikTok не е преведено от говорещ на български, защото дори не е на така наречената шльокавица или на нещо да е объркано българските думи, ами направо си измислени думи, жътвани, които не са характерни за българския език. Изобщо... ние не можем да направим пряка връзка директно, че е по някакъв начин свързано с определена пропаганда, но има така съмнителни елементи в разпространението. Ето тук има и от един сайт сме подготвили изобщо картинки, снимки. Този филм е заснет доста добре, между другото. И ако... Казваш почти като истински. Почти като истински. И ако чувството ти за хумор е така, днес го няма или пък не провериш, защото реално, ако напишеш името на завода в Google и разбираш, че такова нещо не съществува. Не съществува, да. Вече му е достатъчно много написано по темата и въпреки това продължават да се разпространят тези твърдения, то в такъв тип сатирични материали друг път ние сме опровергавали. Примерно имаше твърдение за микровълновите фурни, че Япония ги забранява, което обикаляше години наред от държава на държава. Беше стигнало у нас 2021. Имаше ли отлив на продажбите? Това си абсолютна тема. Това, между другото, по този начин може да се провери доколко наистина влияят такива фалшиви новини.
А тази се оказа също пародия. Беше написана пак в един такъв сатиричен сайт. Има и български сайтове, които така публикуват от време на време измислени новини, но отбелязват, че са напълно измислени. Ето такава беше, такъв сайт беше тръгнал и за микроволновите фурни, и тук за човешкото месо, пак така, от пародиен филм с сатира, напълно измислена история. Да, вътре не си има актьори, герои, които са истински, но те представят напълно измислена история. Самия Channel 4 също имаше изявление, че е измислена историята. Тоест, те са забелязали също тази вълна от споделяне? Тя не е само в България. Това не го казахме. Между другото, споменаме го преди да влезем в ефир. В кои държави? И доста активно ли е наистина това разпространение? Не сме проследявали в кои държави, но нали, да дам някакъв обобщен. Примерно и с Европа си се шляе доста добре. Ами то е насочено за Европа и за европейците да могат да изпитват страх от храните, които купуват. То това е целта на такъв тип съобщения, напълно изфабрикувани или пък сатирични, които се използват в сайтове, които така го представят за истина. Целта е да се страхуваме, да не знаем, да имаме съмнения в всичко около себе си, включително и за храната, за това, което купуваме от магазина. Разбира се, това не отменя проблемите, които съществуват в Европа, но сега да се твърди, че се продава човешко месо и че Европа е стигнала до момент, в който ще продава човешко месо, е абсурдно. Добре, благодаря ти много. Очакваме те следващата седмица с още любопитни такива теми, които в крайна сметка трябва да бъдат опровергавани, защото хората се поддават. Аз продължавам да недоумявам понякога, например, в конкретно подобна тема, как може да човек да повярва на нещо подобно, че е възможно. Никога, като има вече изградена среда, в която да е податлива, хората да са податливи, да, пробиват дори най-абсурдните съобщения като това. Хубаво е, че ви има от факт чек БГ, защото трябва да се опровергава. Дори такива първично да ни се струват невъзможно някой да повярва, че това е истина, теми и информации, но те се споделят доста сериозно в социалните мрежи. Благодарим ти, Георги Марчев, заместник главен редактор на факт чек БГ. Сега рязко сменяме темата.